Здравейте! Аз съм Яница, вие сте вълшебни куки и днес ще ви покажа как се плете ето тази красива плетка, която държа в ръцете си. Както виждате, много е релефна и стои изключително красиво. Количеството бримки, които трябва да наберете, трябва да бъде кратно на 6 плюс 5 допълнителни бримки за симетрията. Започваме да плетем от задния ред и както винаги, първата бримка я сваляме и след това плетем 3 лицеви бримки. 1, 2, 3. След това с конеца зад куките сваляме следващите 3 бримки, без да ги изплитаме. Просто ги преместваме от лявата на дясната кука. След това, без да опъваме конеца, изплитаме още 3 лицеви бримки. 1, 2, 3. И повтаряме още веднъж конецът зад куките и просто сваляме следващите 3 бримки, без да ги изплитаме. Ето така. И отново 3 лицеви. 1, 2, 3. Сваляме следващите 3. Така. И отново. 1, 2, 3. И така до края на редът продължаваме редувайки, сваляйки 3 бримки и след това плетем 3 лицеви. Сваляме 3 и 3 лицеви. Ето така. Стигнахме до последната, която аз винаги изплитам опакова. Ето това беше нашият първи ред. Вторият ред. Както виждате, тук ни се явяват 3 изплетени бримки, които също ще изплетем опаково. Ето така. На 2, 3 опакови. И тук стигнахме до 3 бримки, които не изплетохме. И сега ще направим по същия начин. Няма да ги изплитаме, просто ще ги прехвърлим на дясната кука, оставяйки работният конец този път пред куките. Ето така. И следващите 3 ги изплитаме отново опаково. Ето така. Отново, следващите 3 бримки не ги изплитаме, просто ги прехвърляме. Така, просто ги прехвърляме, оставяйки конеца пред работата. Следващите 3 ще бъдат 3 опакови. И тук отново прехвърляме с нишката пред куките. 3 опакови. Така. Извинете. Така. И прехвърляме следващите 3, без да ги изплитаме. Отново 3 опакови и следващите 3 ги прехвърляме без да ги изплитаме. И последните 3 ни се явяват 3 опакови бримки. Както винаги знаете, последната е опакова. Ето това е нашият втори ред. Третият ред ще бъдат само опакови бримки. Абсолютно всички, абсолютно целият ред го плетем еднакво с опакови бримки. Това вече ви го оставям на вас, да го продължите сами. Така. Това беше третия ред, само опакови бримки. Четвърти ред плетем всичко лицево.
И продължаваме с 5 ред. Отново плетем само опакови примки. Ето. 5 ред го приключихме само с опаково плетене. Сега. 6 ред е малко по-специален. Започваме сваляйки първата бримка и след това изплитаме 4 лицеви. 2, 3, 4 и сега петата. Преди да я изплетем, първо ще минем под тези две нишки, минаваме така, вкарваме дясната кука и изплитаме лицево следващата бримка. След това прекарваме двете нишки на тази нова бримка, която направихме. След това плетем 5 лицеви, 1, 2, 3, 4 и 5 и повтаряме дясната кука. Минаваме под двете нишки, изплитаме лицево следващата бримка и минаваме, прекарваме двете нишки над новата бримка. Показвам отново, плетем 5 лицеви бримки, 2, 3, 4 и 5. Така. Извинете. Вкарваме куката отдолу и изплитаме лицево и прекарваме двете нишки над новата ни бримка. Отново 5 лицеви, 1, 2, 3, 4 и 5. Взимаме двете нишки, изплитаме лицево и ги прокарваме ето така над новата бримка. 1, 2, 3, 4 и 5. Последно. Ето така. И прекарваме. 1, 2, 3, 4 бримки, лицеви и последната е опакова. Ето, това беше 6 ред. За да продължим симетрията, 7 ред ще го започнем с сваляйки едната бримка и ще преместим следващите 3 бримки без да ги изплитаме, ето така, оставяйки нишката зад куките. След това изплитаме отново 3 лицеви бримки. 1, 2 и 3. И отново редуваме 3 бримки без да ги изплитаме. Така. И след това 3 лицеви. И така до края на реда. Точно както беше в първият ред, продължаваме и 7 ред. Така. Ето. И 8 ред ще бъде както вторият ред. Там, където имаме неизплетени нишки, преместени, също ще ги преместим, оставяйки нишката пред куките. Ето така, 1, 2, 3. И тук, където ни се явяват опакови бримки, също ще ги изплетем опаково. Ето така, 3 опакови. И след това преместваме следващите 3. Отново 3 опакови. И следващите 3 ги преместваме. Ето това е 8 ред. 9 ред плетем отново само опаково.
целият ред. Десетият ред плетем отново само лицево. Изплитаме изцяло лицеви римки. Така. Това беше 10 ред. 11 ред. Отново изплитаме всичките римки опаково и ще се видим на 12 ред, за да ви покажа как ще приключим нашата плетка. Приключихме 11 ред и 12 ред, последният да покажем шарката, ще бъде: сваляме първата, изплитаме една лицева бримка и сега вкарваме куката отдолу под двете нишки, които имаме, изплитаме една лицева и отново прехвърляме двете нишки през бримката. И отново редуваме 5 лицеви бримки. 3, 4, 5 и повтаряме. Взимаме. Вкарваме куката под двете нишки, изплитаме една лицева и прекарваме нишките през бримката. И така до края на реда. 2, 3, 4 и ето, това е последната бримка. Изплитаме лицево. Ето, това е нашата плетка. Надявам се да ви е харесала. Сравнително лесна е за плетене. Аз лично много и се наслаждавам. Надявам се вие също. Ако е така, дайте му един лайк и до нови срещи. Довиждане!